Адриан Касапо, най-добрият шеф, него всяка цел е по-лесен брег. Смел и честен с визия напред, той е силата в нашия колектив. Адриан Касапо, номер едно, с него можем абсолютно всичко. Когато стане трудно и тежко, той не бяга, а търси път с екипа си, гради човешко. Прави всяка мечта възможен маршрут, не просто шефа. Вдъхновение с хъс запалва искра във всеки. Работата става приключение, а успехите големи и леки. Адриан Касапо, най-добрият шеф, с него всяка цел е по-лесен брег. Смел и честен с визия напред, той е силата в нашия колектив. Адриан Касапо, номер едно, с него можем абсолютно всичко. И когато дойде нова връх за покоряване, той пръв ще каже хайде напред. С вяра, труд и постоянство в сърцата няма невъзможен предел. Адриан Касапо, най-добрият шеф, с него всяка цел е по-лесен брег. Смел и честен с визия напред, той е силата в нашия колектив. Адриан Касапо, номер едно, с него можем абсолютно всичко.